Съединените щати по принцип вярват, че има само една приемлива форма на демокрация – либералната демокрация, и че всяка страна на планетата трябва да прилича на Съединените щати. За Вашингтон, ако някоя страна не прилича на Съединените щати, значи нещо не е наред с нея, а политическата ѝ система е фундаментално погрешна и се нуждае от промяна. Това са думи на професор Джон Миерсхаймер, публикувани в сайта news.cgtn.com. Ще ви представя най-интересното от статията и както винаги ще оставя линкове в коментарите и описанието за тези, които искат да я прочитат цялата, като имайте предвид, че статията е на английски. В този първи цитат, който съм извадил, прави впечатление следното: всяка страна на планетата трябва да прилича на Съединените щати. Ако някоя страна не прилича на Съединените щати, значи нещо не е наред с нея. Това е начинът, по който разсъждава Вашингтон. Това е начинът, по който разсъждават в Вашингтон след Втората световна насам. Разбира се, опитите за подобно мислене съществуват още от преди това. Но преди това вие много добре знаете, че Съединените щати не са тази сила, която става след Втората световна, и едва тогава могат да налагат своето мнение и влияние по-усилено. Това разбиране от страна на Съединените щати носи чувството, че самите те демонстрират едва ли не някакъв вид благоравенство, защото, видите ли, при нас е направено по най-правилния начин, по най-точния начин и навсякъде трябва да бъде както е при нас, защото това е начина. Именно заради това имаше и толкова много войни, инициирани от Съединените щати, защото формите на управление, особено в Близкия изток, бяха много далеч от демократичните разбирания на Съединените щати. Разбира се, петрола бе основната движеща сила за всичко това, но за да имат достъп до този петрол, те по някакъв начин трябваше да направят така, че тези държави да приличат на тях. Защо е важно държавите да приличат на Съединените щати? Защото по този начин те много по-лесно могат да ги контролират. Когато една държава прилича на Съединените щати, те знаят какво да очакват и знаят какво да предприемат. Докато когато говорим за форма на управление, била по-консервативна или пък направо диктатура, тогава процесите отвън могат да бъдат сложни или направо неуправляеми. Разбира се, Съединените щати няма да имат против да има диктатура, стига човекът, който е наложил диктатурата, да е техен човек. В това нямайте съмнения. Продължаваме пред с следващият цитат. През 90-те години на миналия век Съединените щати провеждаха политика на ангажираност с Китай. Мнението на Америка беше, че Китай има авторитарна политическа система, а междувременно има пазарна икономика. Докато американците харесваха пазарната икономика, която имаше Китай, те не харесваха авторитарната политическа система. Американското убеждение беше, че с течение на времето, когато Китай стане икономически по-проспериращ и когато се интегрира в международните институции като СТО, той ще се превърне в либерална демокрация като САЩ. Тук има основно две неща, които правят впечатление. Американците харесваха пазарната икономика, но не харесваха авторитарната политическа система. Разбира се, до момента, в който Китай не стана прекалено силен, те нямаха нищо против с това, което представлява Китай. Просто Китай в един момент стана прекалено силен, прекалено голям във всяко отношение, включително икономическо. Американците харесваха пазарната икономика, американците бяха тясно свързани с Китай. Използваха Китай по всякакъв начин за евтина работна ръка, за намаляване на разходите за производство. Тази авторитарна политическа система преди 15 години, да речем 20, тя не пречи толкова на Съединените щати. Тя започна да пречи сега, понеже Китай не е онзи придатък на Съединените щати, който беше, а същевременно икономиката продължава да върви с грандиозни темпове. Именно сега авторитаризмът стана голяма пречка. Естествено, това е едно удобно оправдание да се води определен тип агресивна политика от Съединените щати, а тази агресивна политика, тя не се води толкова заради авторитаризма, колкото заради икономиката, която заплашва да изпревари тази на Съединените щати. Друго нещо интересно, когато Китай стане икономически
по-проспериращ и когато се интегрира в международните институции, той ще се превърне в либерална демокрация като САЩ. Такива са били убежденията в щатите. Според мен, Китай никога не може да придобие подобен западен модел на управление. Китай първо е империя сама по себе с хилядолетна история. Китай никога не се е старал да прилича на Запада по някакъв начин. Китай се е възприел като един жив дракон. Китай няма нужда да се оприличава с Запада по начина, по който го правят част от руските елити. Китай по-своему, той се чувства достатъчно голям и достатъчно силен и тези съпоставки с Запада, опита да се приобщи по някакъв начин Китай към Запада, мисля, че няма как да се случи, защото разбиранията там са на корено различно ниво. Това ще се превърне в либерална демокрация като САЩ, когато говорим за такава огромна маса от хора, защото сами знаете, че населението на Китай е в пъти повече от Съединените щати. Дали такова огромно население може да се управлява с либерална демокрация? Все пак трябва да вземем обстоятелствата, а не да живеем в една така вечна утопия за бъдещето. Държави като Китай и Индия, там либерална демокрация, подобна на тази в САЩ, макар че ако се отвори тази тема по-дълбоко за либералната демокрация в САЩ, ще видим, че не е чак толкова либерална в някои отношения, но Китай и Индия с този начин, през който са се развивали през вековете, с тези огромни населения, които имат, с това разделение в обществата, всичко това да се преустрои, може да подейства пагубно и за двете държави, и за Индия, и за Китай. Продължавам напред със следващия цитат. За съжаление, на западните лидери политиката на ангажираност не доведе до преминаване на Китай към западния модел. От гледна точка на повечето западни елити, Китай не разполага с приемлива демокрация и не се движи в тази посока. И сега, когато е налице конкуренция в областта на сигурността, Съединените щати полагат големи усилия, за да омаловажат и критикуват политическия модел на Китай. Така тук буквално може да се хване всичко дума по дума. Ще започна със следното. Политиката на ангажираност не доведе до преминаване на Китай към западния модел. Самата концепция, че Китай може да бъде ангажиран по някакъв начин и след това да се окажем направо излъган или асимилиран, да му се наложи подобен модел, е честно казано наивно. Преди малко говорих малко по-конкретно за това. Разбиранията там са коренно различни. Китай играе своята игра и считам, че Запада е разбрал това. Може би доста късно обаче. Китай не разполага с приемлива демокрация и не се движи в тази посока. Това е гледната точка на западните елити. Именно това е виждането, което съществува само на Запад. Че това е някакъв проблем за Китай. Китай това нещо не го разглежда като проблем. Т.е. че не разполага с приемлива демокрация и не върви натам. Т.е. към осъществяването й. Имаше сравнително наскоро едно изказване относно отношението на правителството към гражданите. Вътре в Китай имаше възмущение от страна на американски елит. Отговора на Китай бе, че това е вътрешно китайски проблем и тях не ги засяга. Да, такова е разбирането. Иначе, другото нещо, Съединените щати полагат големи усилия, за да омаловажат и критикуват политическия модел на Китай. Разбира се, когато не можеш да превърнеш нещо в това, което искаш, т.е. да придобие облика, който ти искаш, в случая да превърнеш Китай в либерална демокрация като твоята, разбира се, ти ще се стараеш да унищожиш това нещо. Сега тук обаче, ако бъде съборен този политически модел на Китай, не съм сигурен, че ще говорим за нещо по-добро в всеки случай, защото какво ще стане, ако дойде един още по-нелиберален Китай, така да се изразя, по отношение на Съединените щати. Ако се появи един по-агресивен Китай, примерно спрямо Тайван, така че Съединените щати в момента искат да омаловажат, да критикуват, да разрушат този модел, просто защото той е изключително успешен икономически в световен мащаб. Ето и последното, което ще ви прочита от тази статия, от това, което съм извадил. Моето лично мнение е, че китайците имат право да имат каквато си искат политическа система. Повечето китайци са доволни от тази система. Тя работи много добре за тях и така да бъде.
Според глобално проучване, проведено от Академията за съвременни изследвания на Китай и света, 88,8% от акредитираните китайци потвърждават ефективността и ефикасността на своето правителство, а 98% са доволни от демократичната ситуация в страната. Съединените щати не трябва да обикалят света и да казват на другите страни каква политика трябва да водят. Тук Джон Мерсхаймер завършва по един перфектен начин да онагледи ситуацията и просто да даде един пример конкретен за това, което добавих от моя страна преди малко, именно, че Китай, вътре в самия Китай, не вижда никакъв проблем с това, което се случва в страната. Той казва, китайците имат право да имат каквато се искат политическа система. Именно това разбиране е непонятно на Съединените щати и ако оставим все повече държави да развият своя политическа система, мисля, че нещата в световен мащаб биха били много по-добри, включително и за България, защото в момента ние сме копирали буквално западния модел. В същото време ние, тук малко ще избягам от темата, ние не сме западна държава. Също важи, разбира се, и за много други страни. 80,8% от анкетираните китайци потвърждават ефективността и ефикасността на своето правителство, а 98% са доволни от демократичната ситуация в страната. Разбира се, тук някой ще каже, че това са резултати манипулирани, тъй като това е академия, контролирана от правителството, но в интерес на истината, ако погледнем отстрани ситуацията, китайците не изглеждат като някакъв свръхнедоволен народ. Естествено, има голяма бедност в Китай. Винаги е имало огромна бедност, но това не прави хората автоматично нещастни. Съединените щати не трябва да обикалят света и да казват на другите страни каква политика трябва да водят. Съвсем скоро мисля, че Съединените щати няма да имат тази възможност, да не кажа, че вече в определени региони те вече я нямат, а именно да отиват и да налагат своето мнение по един или друг начин, своите искания. Светът стана многостранен, както се изразяват анализатори като Боян Чуков и доцент Валентин Вацев. Така че това, което бе преди 5-10 години, вече не е същото. И предстоят интересни времена, но, както казал Конфуций, проклятие е да живееш в интересни времена.